Здравейте, здравейте хора, аз съм Дядо Ди и добре дошли в сезон 2 на The Sims. Това е една от първите игри, които играх на мой канал и беше страшно добре приета от вас. И за днеска реших да завърна в сезон 2 и си качих всички експанжени, всички стъфове, всички геймпакове, които бяха излязли. Даже има и този, който е с вампири и мисля да играя вампир. И ще е мега забавно, мисля, така че Дидо Ди вампир. Сега ще се поиграя малко. Ще си направя човека, защото като се познавам едно 30 минути, ми отнеме да се направя човечето. И ще го покажа като е почти готов. Искам само да видя откъде се избира да играе вампир. Откъде се избира да играе вампир, ме е интересно. Дали от тук? Aspiration Choices. Да, това ги знаем те неща. Това има нови неща. Knowledge, Molech, една сурия неща. Ще си ги харесаме, ще си направим някой от Sims. Както обикновено, искам на заре обаче да се отида там. Искам да видя как се прави вампир сега. Това е каква да ме е позата главно. Brains. Това кое как върви, добре. Worm. Entrap Califoy. Това ми е гласа. А, що говориш като? Фебене Бапсани. Алгарез Венкира. Що говорка жена? Ей, Реджину Нопса. А, така. Добре, аз като masculine, feminine, what preference getting, добре, Sims, use the toilet. А, това дали мое всичко, become pregnant. Мога и мъжко да го направим женски. Люн. Така. Искам да видя. Или то може би е накрая. Така че заедно ще направим първо тези неща. Добре. Като цяло, понеже ще сме вампири, да видим какво нещо може да изберем като вампири. Може да сме популярни вампири. Leader of the pack, the Sims wants to be the leader of the pack. Friends of the world, joke star, party animal или good vampire. А, the Sims wants to control the thirst and remain as human as possible. Това ще е трудно. Love има, soulmate и serial romance. О, това е да имаме максимално много такива любовни адвенчери, така да кажем. Vampire family. Family of vampire, successful lineage, big happy family. Не, не. Това е... Master vampire! Е, това е wise and powerful vampire ще сме. Добре. Quick thinker. Това не може да го избера какво да ме е. Освен на quick thinker. Но, бонус. Quick thinker, quick build. All skills, a little bit faster. Това е яко. Добре, друг, какво има за вампири? И да, пишете ви да ви е интересно, дали сте гледали някой да играе като вампир, на мен. Аз никога не съм играл като вампир, ми беше интересно да видя. Поше, добре, няма друго. Окей, следваме с малките неща. Значи ние сме вампир, който иска да е mastermind. Добре, да е много мастер вампир, да е най-успешният вампир на света. Следователно ми трябват някакви неща, които които да отиват. Най-вероятно трябва да сме evil. Защото сме мастър вампир. Какво друго ми трябва? Трябва да сме... снопса само с кръв. Това ще е яко. Или клептоманяк, крадец. Не, чай да ги разгледаме всичките. Артур. И това са emotional. Self-assured. Unflirty. Goofball. Значи сме evil. Някой, който е доста лош и романтичен в същия момент. Някак си не звучи добре. Може би Insane, не, Insane, много трудно се играе с Insane, Sim, аз съм играл и е някакво амбиционен, може би сме. Evil, значи Evil амбиционен, защото нали Master Thief и също така мрази деца, Loner, не, Jealous, не, Non-Committal, не, Family Oriented, Bro, Outgoing, не, последното нещо, което трябва да избера, това беше от... трейд категория от тея, които са лайфстайл. Значи имаме един social, един лайфстайл, хобби. Фуди. Това да едем, не, фуди гик, арт лор. Дай да изберем някаква емоция. Може би хотхедът. Бързо се ядосва, не джиниас. Винаги изберем глуми. Глуми какво е да съм с tend to be sad, can share, не. Goofball. Self-assured, tend to be confident. Или романтик. Да, ще сме романтици. Не, cheerful. Не мога да избера какво съм, защото значи ние сме, нали, много амбициозни, много зли и същевременно романтични. И ще си имаме вампирка, приятелка, някоя така и тя мега лоша и опасна. Добре,
Това ще е. Романтичен. Романтичният вампир! Дидори! Така. Готови сме следващото нещо е да направим физикал атрибути. Това ще го забързам, хора, и ще го направя както се реша, защото ще отнеме мега много време. Знаете, ау, ти дори зъбите може да ги направим вампирски някакви. Гадна работа. Много гадна работа. Вижте му зъбите. Не, трябва да се направя още от сега човечето да е... Добре. Първо ми трябва... Кожа. Червен! Ще го направим... Какво да го направим? Не, те е много тъмен. Е, така. Face and skin tone, new items, това са... Не ми трябва бръчка на вежда и teeth. Защо няма хубави зъби, горкия? Това са бреки, това са му щупени зъби, не, такива, окей. Следва... Коса! За коса, а това са видови коса. Шарт коса, първо да видим. Та шапка може да я махна, защото ма дразни, не мога да си гледам прическата. Къде да махна шапката? Оп! Така. Шапка. Прическа по-точно. А каква е тая бемка? Каква е тая бемка е мой? Махай тая бемка женска. Къде трябва ли някоя хубава коса? Попрос, може би? Не. Някоя вампирска така коса. Коя коса би била по-вампирска? Перфектната вампирска коса. По-яка вампирска коса от тая не съм виждал никога. Номер едно. Не, ще го направим симпатяга. Така ме знам, момиче. Така обаче той е фейс, не ми харесва, хора. Ето така. С тая коса ще го правим вампир, не го правим по мое подобие, така или иначе. Facial hair. Дълга брада. Мустаци. Оу е, беби! Само че с готи, не. Крил ти ли? А така. Hats. Худи мое му сон, така. Не, нема кефа тези шапки. Аксесуари ще има обици 100%. Само че какви? Earrings. Само такива earrings ли има? Така.
Очела не искам и това е неклес. Неклеса ще е това, което ми дава възможността да се показвам на свето, най-вероятно. Това ма кефи, така. И мейкъп. Без мейкъп. Ние сме готови, а не? Дрехи трябва да се направим сега. Боди. Цепена батка. Това бой... много нацепена батка. Малко по-малко нацепена. Не, нацепен вампир ще сме. Точно така, татус, оу, пълни ста... Оу, бейби. Така, сложим един татус така. И на другата ръка ще сложим един татус, ето така. На гърба ще сложим крилца. На гърдите ще сложим сърчица. И много е важно долу да има едно делфинче. Така. Следва... Как ще се обличаме? А това е стил, с който да се обличаме. Трябва да стайл. New Miv? Lenard? Не, нема кефи. Jacine Plonita. Нема кефи нещо този стил. Nayuna. Later Skater. А, ето ки е. Ау, е, беби. Ау, е. Малко мяза на... Чай да бе нещо по-интересно. Е, тя много има. Няма някакво готово. Ау, изпипахме го. Сами трябва правените сетове да изберем и сме бомбастик. Ето го е. Ето го батко е. Чай да някакви други неща има. Тя много... Во, има рицар ли? Люл. Дарт Вейдър. Окей, аз така се харесвам. Малко по-малко обаче нацепен. Малко по-малко нацепен, че много нацепен бях. Така, добре. Мисля, че сме готови. Аз така се харесвам. Само не знам как да се избера, че съм вампир. Но то е явно, че съм вампир най-вероятно. Мастър вампир, така че... Нека започваме играта. Само трябва да го кръстим. Дидо. Вампир. Дидо вампиров. Всичките се казват вампиров. Всичките се казват вампиров. Дидо вампиров е това, драги дами и господа. Защо не съм таен. И да видим, какво ще стане с игричката. Moving in. Would you like to learn to move in? Добре, може да изберем по много места. Е, това е вампирското. Добре, трябва да дойдем тука. Forgotten Hollow. Това ли са ми градовете, които мога да се нанесаят? Аз съм 20 000, мога тука да се нанесаят и ще остана с 900. Registered Vampire. You must choose and copy. Добре, ми идваме тук, по-нататък може да се преместим някъде другаде. Аре, 19 000 furnished. Furnished. Почва се обгледа малко по малко. Аз не съм много от тези, които вземат напълно нова къща и построят самички, но знаете, че в предния сезон имаше и такива моменти. Да видим Sims. Между другото, аз съм голям почитател на тази игра, колкото е странно да ви изглежда. През години съм играл супер много Sims. И просто макев самата игра като цяло. Даже няма търпение Sims 5 да излезе, ще е много яко. До 2 години би трябвало да излезе. Life mode. Не, не искам life mode. Така. Сега, това съм аз. Най-големият вампир на вампирите. Не знам точно как се играе като вампир. Join a club. Какъв е този клуб? Клуб туториал. Има супер много неща. Мога да вляза в Garden Gnomes, Knights of Hedges. Party House, Renegades. Това ми изглежда интересно, Renegades. Може би ще гледам по-нататък. Още няма да избър... А, мога да се направя коп. Има толкова много DLC-те неща, че... Master of Become a Vampire. Добре, как става вампир? Discover a vampire seem to become a friends with that vampire. If you get in their good grace, they may ask you to become a vampire. Добре, трябва да се намерим приятел вампир. Но преди да започнем с всичко, трябва да се намерим работа.
трябва да си намерим работа. Доколкото спомням, първото нещо, което трябва да направим е да си намерим работа. Да видим какво ще кай телефона за работа. Ще се обадиш по телефона. Така. Окей. Okay. Тези предния път бяхме детектив. Мисля този път да не започвам с работа, която да ходя на работа, ами да започна с някаква друга. Това какво е? Това е кариери. Да, с кариера. Значи никога не съм бил астронавт, честно ви кажа. Криминал съм бил, ентертейнер съм бил. Може би ще стана... Да, бе, ето е! Аз ще съм вампир, evil вампир, който ще иска да стане политик, за да завземе света! Как ми звучи, а? На мен ми звучи супер добре. Другото, което може да съм секретен агент, но не, искам да съм политик. Ай, ще бъдем политици, никой не съм бил политик. Ще е много интересно. Започваме с $16 на час. Unruly активист. Започваме като активисти, добре. Дидо Вампиров. Така, working assignment, choose a case to support. Show Дидо Вампиров, да, искам да почна директно. Трябват ми performance confident. Значи ми трябва нещо, което да ми дига confident евентуално. Дидо is now at concerned citizen. He starts Monday at 8 a.m. 8 сутринта. Select an opinion. Това може да се купя retail store. Евентуално. Fun bladder. Романтичен. Evil. Quick. Ambitious. Добре. Къде са ми нуждите? Ето тук бяха нуждите. Всъщност нуждите ми... Чакай. Needs-а ми къде са е? Needs-а, опет ги needs-а. Така. Social. Да видим първо на компютъра какво има. За да работи тази работа, какво ми трябва? Choose a case to support, а откъде? Сигурно къде дам тук. Click on the sim, choose political career, then pick support, добре. Political career, pick cause. Така, може да сме foundation, less ми shift, не, ние сме лоши така, че трябва да ме повече. Носим lead behind, choose simoleons for everyone, speak for the trees. World United. Точно така, ние ще почнем кейс, който е World United. Ще ги съберем като хора и после ги превърнем всичките вампири. Mastermind! Измисли го. Това е. Ще сме политици. New skill mischief will allow him to do tricks. О, научих нов... Моя веднага почна да се забавлява на компютъра. Трябва да направя confident. Трябва да съм confident. Confident се правеше с шах, доколкото помня. Но чайте малко сега. Practice programming, write, career, find a job, не. Vampire, secret, search for... Ще търсим за вампири. Добре, level up. Vampire lore skill. Къде ме е skill? Опа, имаме си гостин. Кой си ти е? Friendly introduction. Чакай, бро. Имаме си гостин. Който мяза на вампир. Ти вампир... Ау, това е гостенка! Ау, здравей! Коя си ти? Селеб Ватор. Мязаш ме на вампар. Здравей. Лаво. Лаво! Фаноса лабърчас, горч батне. Шабини джениб. Йибс. Фринип. Даг даг. Глора учме. А, това е мъж, бе! Горг. Снорбс. Говори с мъжки глас. Упс. Ка рензи. Упс. Упс. Скваз нърска. Какво разбрахме за него сега? Не, още нищо не знам за него. Welcome Vogan, така. Do an impression, discuss goodbye scare. Моя съм мин, между другото. Мога плазма търс. Я да видим. Той е вампир тъс. Не са харесха, добре, извиняй, брат, извиняй. Аз вампир хистори. Си говорим за вампири, брат. Значи трябва някой да ме превърне, а тост не ме радва. Но по-ладжайс. О, наше стана хепи. Сега! Сега! Те звукът се занимават, слушава ме добре. Искам да видя кога съм на работа. След 21 часа, окей. Okay. Все още не знам какво ми трябва, за да работя по-добре. Какъв скил? Някакъв политически дидо... Ще отправя ли Royal Come Again? Аха.
Не, най-вероятно... А, промот коз, върни се. Ей, исках... А, що влезе в къщата ме? Тос пък, кога влезе в къщата ме? Искам да промотирам коза... Бе, това е наляка съм политици! Дижа нюс скил в каризма било... Аха... Значи трябва да дигам каризмата. Защото каризмата ще ми дава по-голям шанс да... Ооо, трябва да ги вкарвам просто. Виж, промотирах козата и перформанса стана гуд. Добре, значи трябва да стигам главно каризмата. Това е едно от нещата със сигурност, което ще ми трябват. Окей, още един път ако му дам промот коз, не мога. More choices. Friendly. А, political career, промот коз, да? Може да му е писнал вече, аз слуша за... Така, Slep has listened. To Dido's positional remark about cause and feeling inspired to take actions. Congratulations, I'm successful. Promotion the cause. Оу, много добре. Много добре, обаче знаете ли ко? Ще трябва да направя едно... Ето е така, штоинг, да може да гледате и вие какво пише отгоре. Protest for World United here. Стига бе, човек. Пред кое ще промотираш, бе? Поиска, use a bold pick-up line at someone. Другото, което е search for vampire information. Добре. Искам да търся за вампири. Ай, ходи си, чао. Искам да търся за вампири. Супер, level up 2. Другото, което е do something. Не искам да му превръща някакъв мъж, искам жена да му превърне. Искам жена да му превърне. Ау, confident съм. 18 часа до това. Я да видя сега. За каризма, какво ще ми трябва? Оле-ле, колко неща има тук да мълчат сега. Макса. Искам сърча главно, аз с сърча се оправях най-добре. Сърча беше моето нещо. Building rooms. Неща да билдвам стаи. Знам, аз спомня кое как се играе. Искам каризма. Сърч каризма. Така. Огледалата главно даваха каризма. Но аз сигурно имам огледало. Знаете ли какво? Ще такова ми... Някой огледало е тук, директно на първи етаж. Да имам огледало. Това ли са едни свети неща, които дават каризма? Много тъжно, между другото. Кой е това? Декор 5, 10, 70. Аз нямам толкова пари, аз съм 800 парички. Magical, The Kids Mirror, The Observer. Ууу, много скъпи тя огледала е. Няма някой по-ефтинч, който се взема. Това е 140. Много голямо. Обаче е тук до... Над това компютъра ще е супер. Да може да се практира. Практис, каризма. Admire self. Така, практис, спич. Айде, това дига каризмата. Я да видим. Да, в момента я дигам. И преди работа ще правя така admire self, да мога да съм confident. Колко часа до работа? 18. Хайде да дигаме една точка каризма и... Аз не съм сигурен точно, че каризма ще ми трябва, но ще го измислим. Цялостната ми мечта каква е фактически? Use a computer for search for vampire, become vampire, read encyclopedia vampire volume 1. Purchase vampire tomes. Окей. Една. Така. Много е добре, като знам играта. Стига. Конфиденция. А на втория етаж, кой се дигаха етажите? Минус, плюс, не. Етажите се дигаха с таб. Не, с кой бутон се дигаха етажите? Page up, page down, добре. Имаме си кинеф, имаме си чукотия до туалет на врато. Така, после едно душче. Едно душче. И отиваме на долния етаж. Да хапнем нещо. Ай се сготвиш. Е, за сега още не си вампир, така че... Може би едно кашкавал, че ще ти дойде бомбичка. Cooking skill. Искам да отида един път на работа преди да свършим с първия епизод. Аз съм супер ексайтен за тая поредица, между другото знаете, че скоро почнах и това. И друга нова поредица, която завърнах. Наречена... Бъде така му пай, бе. Това домашния ми любим, мислиш, бе? После, като се найде.
ти ми паеш някъде. Buy a dishwasher. Watch a civil public success. Добре. Dishwasher, какви пари е? Но яко, защото е така, отваряте сега. И пишете... Пишете dishwasher. И ето ги dishwasher. Ти може да купя една за 150, 670. Да, ще вземем тази за 150. И сме готови. Чиста работа. За колко час сме на работа? 15. Доста. Първият епизод ще е по-дълъг, но... Рид. Но няма значение. Искам да направим се играй супер много, разбирате ли? 15 часа до работа. А, така, чете моето момче. Вампирските история. Това какво е? Send a happy text. Значи това е за работата ми. Да ми се дигне още едно вампиризма. You read the vampires can turn into sims, other sims into vampires are mortal, sim can even ask vampires to turn them. Супер. Окей, искам watch channel. Public civil access, на това трябваше. Да. Погледам малко телевизия. Значи нещо, което трябва да направя да ме превърна, трябва да намери вампир. Колко часа имам до работа? Малко. Но... 12 часа имам до работа. Окей, мисля да се взема един хубав сън. И тъмън да отида успешно на работа. Имаме хубаво легло. Sleep. Ние сме вампир Дидо. Дидо вампир. Все още не сме вампир, да, но... Discord Plasma Packs. Дидо Discord that there is an alternative method vampires to safety their thirst. Не е за нас плазмата. True Blood, общо взето. 9 часа до... Ница, ти къде сме, Ница? Се наспим едно хубаво, се наедем. Ще идем до туалетна, теме на работа и ще сме номер едно. Колко време е до работа? 5 часа, много е. Той си проспа живота, ай събуждай се. Ух, че good nap се е направил. А не, файн е само. Защото леглото е... Леглото е не е кой знае какво. Окей, ще ядем закуска. За закуска... Подова салатка една. Single serving. На подова салатка ще си хапнем. После ще има clean up. Ух, удари ли се, човече? Ами внимателно е, подова салата правиш. Толкова много се удариш. След като почисти, ще отидем на втория етаж. Ще си пуснем едно акенци. После ще вземем bubble bath. Отиваме долу да рецитираме. Кой ми дига? Уу, един час до... Това е. Take PTO, work to go to work. Ще ходя на работа, как няма ходя на работа? Бързо, бързо, бързо. Бързо, бързо, бързо. 20 минути имам. Не, 40 минути имам. Ай, фърля на душче. Тамън. Ма иска да го направя конфидент, бе. Стига, стига, стига. Достатъчно са къпа, мой. Гледай, всичко ти е на фул. Всичко ти е на фул. Бързо е така конфидент. То не мой себе си, аз са practice speech, малко. Не, то няма време. Той е на работа. Той е на работа, ай. Да видим как ще прочете работата. Дидо и soft to work. Окей. Okay. Малка спретната каштурка съм. Тук имам нещо, което да правя. Аха. Hello, I'm contacting you on behalf of the Befit as a Fiddle Call. We'd like to send you free sample of newest product hits ears, but if... това са като мене, като титула. I don't want free... искам бе, как да не искам. Окей, ще ми пращат някакви безплатни работи. Excellent. You can use the earbuds from inventory, you can click them. Добре, ще имаме музичка. Добре, хора, мисля до тук. Да спра. Achievement! Improvement! Introvert. Добре. Ема, промотираха! Още първи ден. Да, каризма ще ми трябва, видяхте ли? Successful promote chaos not started. Добре, хора, това ще е всичко за първи епизод на Sims. Надявам се да ви е харесал. Мен ме е супер кеф да играе тази игра. Ще се видим отново следващия епизод, който ще е от другия, може би през ден ще пускам. Не знам, супер много ми се играе тази игра. Но да, ако ви е харесал, слушайте лайк бутона. Ако има 3000 лайка, този епизод ще ма заравяте мега много. Чао, чао и до нови срещи.